Доверието е нещо, което се печели с лична отговорност, заяви в специално интервю за телевизия Видеосат Андрей Велчев, доктор по политология, преподавател в Софийския и Русенския университет, автор на книгата «Управление на комуникациите при публичните политики» и експерт по политически менеджмент и публични политики и комуникации. Хората очакват не само отговори, свързани с здравната криза, но и мерките, които ще бъдат взети след излизането от пандемията. И някой ще трябва да поеме политическата отговорност. Категоричен е специалистът по управление на комуникациите. Първо, добре дошъл в нашето студио, в нашето предаване, седмичното ни обзорно предаване. Темата, по която ми се иска да поговорим, е комуникацията, политици, общество в условията на тази криза, която нападна целия свят, COVID-19. Днес до голяма степен комуникациите като цяло се пренесоха онлайн. Първо, какво ти е мнението за този вид комуникация? Каква е тяхната значимост? Комуникациите са една от основните и най-недоразработени полета на науката. На първо място, защото тя се включва тогава, когато е твърде късно. И не по-малко по значимост, защото все пак чрез нея ние общуваме помежду си. Хората, които наблюдаваме на екрана сега, когато сме се карантинирали вкъщи, т.е. в политиците и различните представители на властта, виждаме една едностранна комуникация, която гласи старата войнишка поговорка за хората, които са служили в своята военна служба. Когато говориш с мен, ще мълчиш. Т.е. у мен остава впечатлението, че комуникациите са ненавременни, напълно закъснели и до голяма степен липсващи в момента, в който света е със съжаление по неприятна тема равен старт за това всички да трябва да печелим доверието на новото. Както нас, журналистите, така и политолозите, анализаторите, коментаторите, в същото време и всеки един от политиците, защото през годините доверието се е свеждало до момента на провеждане на изборите и всички видове ситуации, в които не може без подкрепата на обществото. До каква степен достигат посланията днес на политиците към обществото? Изобщо разбират ли ги добре хората? В голяма степен от обществото е аполитично и въобще не проявява интерес не само към политиците и към политическия живот като цяло. От най-ниското ниво на управлението, без да омаловажава местната власт, т.е. от ролята на кмета в една община до районния представител, т.е. общинския съветник, до избранника на народа, наречен депутат, народен представител. Бариерата отдавна е като на една граница и много трудно успяват да се прокраднат обикновените хора между нея и да минат от другата страна, защото диалогът е счупен още от времената, когато са провеждани първите демократични избори, когато за първи път са се провеждали те и в България. И може би по-важното, което трябва да се каже, посланията не постигат, защото те нямат конкретен адресат. Виждаме сега този човек, който повечето от нас, денят им започва и завършва с него, генерал Товчийски, успя да трогне с едно слово, в което каза, че сме изправени пред тежки времена, в което ще губиме човешки животи. И доблесно и отговорно той пое инициативата да бъде човека, който да съобщава черната статистика. В тази връзка ролята на журналистите тук е много адекватна, тъй като голяма степен от тях са този медиатор между обществеността и хората, в случая потребителите на телевизионната услуга, наречена когато сме си вкъщи и гледаме телевизия. Но диалогът се възстановява, посланията стигат, защото в момента наистина апела беше спазен, българите са много стриктни и го изпълняват, както на много малко места в Европа. Виждаме, че заболелите има известен спад на тях, което е радостната статистика. Институциите успяха да стреснат и да достигнат хората благодарение на активния диалог, който имаше, наричания за кратко нощ или ясно обозначение национален оперативен щаб с председател генерал Товчийски, също така и другите членове, професор Кантарджиев,
другите доценти и лекари, нещо, което не успяха да случат. Другия кратко съществувал орган, наречен МЕС, Медицинския експертен съвет към Министерски съвет. Видя се, че не е нужно, когато имаш един достоверен партньор и един достоверен източник, да създаваш втори. Да, в журналистиката това е основно правило, но в тази кризисна ситуация не беше нужно да се говори по едно и също време за няколко вида ваксини, да се обясняват едни и същи начини, едни и същи медицински практики по няколко различни и все по-недостъпни начини. Може би тук е най-големия проблем. Медиците, които обикновено най-трудно се разбират, защото те говорят на сложния език на медицината, когато съобщават една диагноза, са по-трудно разбираеми. Но политиците в стремежа, вероятно и те да докажат своята експертиза в дадена тема, често използват трудно разбираеми думи и се стремат тяхната риторика да е на по-високо ниво от това, което е на аудиторията, т.е. на обикновение човек, за който нито сградата на Народно събрание значи съединението прави силата, за съжаление, нито самия политик е символ на нещо добро и символ на сигурността, която всеки търси и ще търси от тук нататък. Каква е ролята на медиите в тази цялата ситуация? Позагубиха ли основната роля на информираност и усеща ли се една така пропаганда, манипулативност? Поне такова е мнението на голяма част от обществото, от гражданите, и които споделят социалните мрежи и така нататък, че се показват едни кадри и пък всъщност за тях стоят други цифри. Какво смяташ по този въпрос? Винаги съм смятал, че медиите трябва да са в служба на обществото, защото заради него те съществуват. Известна истина в света на медиите и между нас, журналистите, е, че журналистиката е от хора за хора, е измежду хора. Сега, когато светът е променен и всеки един от нас преоткрива себе подобните и се събужда в един напълно нов, съвършено различен свят, който не само политиците, но и журналистите, като четвърта власт, представители на четвърта власт, по-малко познаваме, ролята трябва да бъде, радвам се на тези брифинги, които седа с интерес, по-голяма част от тях за всичките не смогвам, но че факта, че голяма част от журналистите отиват с добре подготвени и базирани на питанията на техните аудитори, дали е онлайн, дали е печатна медия, дали е телевизия, структурирани въпроси, но за съжаление, подобно на ежедневното предаване, предполагам, вие сте се сблъсквали с този проблем, в един момент идва едно износване и се губи актуалността на тема. Всеки един аз вчера с моите студенти в Пловдивския университет, които сега четвърти курс, коментирахме темата за това, че журналистите са като изпитващи орган на властта. В момента към всеки един от политиците, от председателя на Народното събрание, през министър-председател и всеки един от министрите, седи въпросът, аз трябва да бъда адекватен и трябва да отговарям на техните въпроси. И се вижда, че без подкрепата на журналистите и медиите, политиците не успяват да стигнат. Но за да отговоря на въпроса за манипулацията, несъмнено тя е съществувала, както има печатно и журналистическо слово, ако мога така да го нареча. И то е много просто. Всеки иска да спечели ефтина и бърза популярност, но в стремежа непрекъснато да е така, повече няма да види своя читател обратно и той ще се преориентира в този океан от информация, който ни залива от всякъде в този нов свят, откривайки нашите домове, когато сме под карантина и спазваме апелите на не само на медиите, на политиците и на световните лидери. Ясно е, че ние ще имаме нужда от разнообразие и няма да търсиме само един източник. Когато не омръзне негово величество, дистанционното ни помага. Когато не омръзне един канал, сменяме го. Когато не омръзне облика на един журналист, сменяме го. И това е едно предизвикателство. И тук наистина журналистите трябва да бъдат като тези спортисти, които се подготвят за Олимпиадата, дори и не е в Лошка.
Но тук няма отлагане. Журналистът е като един човек военен на фронта и всеки ден трябва да е подготвен. Знаеш, че като представител на медия, която е от дълги години, не можеш да си позволиш лукса да отидеш на оперативката, в която се дискутират ежедневните теми неподготвен. Трябва да знаеш какво става не само във Велико Търново, а и по света, и у нас. 90% от съдържанието на сутрешните блокове на националните медии вече от потребители, които свободно споделят какво се случва около тях в Фейсбук. Така че човека, обикновеният човек, който няма понятие от това какво е медия, несъзнателно участва в медийния живот. И когато имаш една голяма редакционна колегия и цял екип, който съставя информационния поток, се следи всяко едно интересно нещо. Негово величество, споделянето и пръчетата тип лайк, тип харесване на Фейсбук вече променят начина, по който се държим не само ние журналистите, а и останалата част от света, т.е. хората, които ни гледат и се интересуват. На всеки му е хубаво да се види в екран, да се види споделен, но също така и ви отговорността дали нашата информация е достоверна и истина. Можем да спечелим с една сензация, но когато се окаже лъжа, видяхме наскоро регионален случай, в който влогър се стремеж да покаже колко е известен, симулира смърт на използвайки снимка на дете, което не беше негово, и спечели не само симпатия, ми загуби и малкото спечелен симпатизанти. Така че отговорността е от двете страни. Не само на журналиста, но и на потребителите. Подобно на когато влизаме в един магазин да си пазаруваме, гледаме какво купуваме. Същото и с медиите. Гледаме какво четем и някои кампании гласат, ти си това, което четеш. Ти си това, което гледаш, и си това, което споделяш. Много лесно може да се различи кога някой е така наречен трол или кога съдържанието не е автентично. Това е суверена, както се казва, по време на избори за избирателите. Тук може да се употреби този термин. Хората, които избират какво да гледат и какво да четат. Да, ти ще изложиш един, два, три, дори няколко пъти. След това може да ти бъде потърсена не само отговорност като участник в този медиен поток, а и отговорност от правораздавателните органи. Съд, било прокуратура, органите на МВР. Виждаме, че те са доста обвинителни и следят за такива фалшиви. Цяло дело има в ГДБОП, който следи за фалшиви профили, за споделяне на невярна информация. Особено сега, когато хората са толкова чувствителни, защото пандемията засяга най-важното нещо, човешкото здраве и човешки индивид, вижда се, че твърде малко хора се упражняват в този експеримент да лъжат за неща, които са свързани с човешкото здраве. Да, някои се възползват търговски приеми да продават всевъзможни лачи и лекарства, които уж лекували от коронавирус. Вижда се и някои плодове и зеленчуци драстично скочиха цените, защото лекували от коронавирус или предпазвали. Но това е сферата на търговия. Там ясно, когато има търсене, има и предлагане. В книгата си «Управление на комуникациите при публични политики» говориш за обществената съпричастност. Има ли такава днес, в днешните условия, и малко по-конкретно да кажем на зрителите, всъщност за какво става въпрос? Обществена съпричастност. Темата за обществената съпричастност и въобще за комуникациите като неизменна част от всяка една политика, която някой иска да реализира. Виждаме, за мен е много приятно и много интересно, че не само българските, а и европейските и световни лидери започват и завършват своите публични участия, изказвания, конференции и брифинги, на това число и президентът на Съединените щати, Трамп, и различните европейски лидери, и Европейски съюз, с този термин, че ние трябва да бъдем съпричастни. Но всъщност какво означава това? Просто това е един цялостен процес на създаване и изграждане и надграждане на доверие, защото доверието, когато си го загубил, много трудно може да го върнеш. Началото на разговора го казах. Политиците създават едно впечатление, че
всичко е политика и оттам стига до хората посланието, че всъщност нищо не е политика и че всеки може да бъде докоснат. Видяхме лидерът на Великобритания, беше докоснат, той е заразен с коронавирус, усети го на свой собствен гръб и в стремение си да покаже съпричастност, всяка вечер излизаше да ръкопляска на хората на първа линия и по този начин, не взимайки съответните мерки, тази, те наречем, криворазбрана съпричастност, изстрада на своя гръб тази болест. Великобритания страда с него и една от вечерите ръкопляскаха на него. Но съпричастността не е нещо безотговорно. Съпричастността не трябва да бъде изказване на съболезнование, когато има неприятни природни бедствия за загуба на човешки животи. То трябва да бъде неизменно действие от създаването на цялостен диалог и въвличането на всички заинтересовани страни в процеса на формиране, изграждане и най-вече реализиране на политики. Виждаме и политиците в момента. Всеки един от секторите, всяко едно от министерството и министрите, те първо ще усетят тежестта на това, което предстои след като преодолеем пандемията, т.е. кризата. Сега всички говорят, когато дойде момента да приложат разни политики и разни реални действия за излизане от финансовата криза и както се изрази вчера в своето интервю президента Радев, армията от безработни, там трябват конкретни решения и там само с съпричастност от труда на този месец ще даря моята заплата, онзи месец ще даря част от нея, в другия месец ще се откажа от други мои привилегии. Това вече за рязко обеднелия българин не е достатъчно. Трябват реални решения. Книгата започва с посланието, което се ползва от няколко национални медии, апела за това да се прегърнем, за да може да полетим. Това наистина е много важно, защото само с заедност, още от най-децарете, които са давали примера за основовете, които по-отделно могат да бъдат чупени, но заедно не могат. Така и примера с пресконференциите и брифингите на генерал Мутафчийски в Министерски съвет по премия до стената няма къде да избягат журналистите от важните въпроси, не само за журналистите и за обществото. Но съпричастността е отговорност, тя означава много усилия и означава не само появяване и активно срещане с гражданите и съответните засегнати заинтересовани страни по време на избори. Тя означава, ако един средностатистически мандат на всяка от вас е 4 години, това означава непрекъснато пръсване между хората, непрекъснато да знаем какви са техните проблеми и заедно да ги слагаме на масата и да ги дискутираме. Защото обществото се създава усещането, че нещата се замитат някъде, дали под масата, дали за вратата и след време, когато отворим шкаф, отвътре излизат старите скелети на неразрешени проблеми. Видяхте един ръководител на важна институция, банка, плати със своята политическа глава, защото беше разрешил кредит на колекторска фирма. Това особено много раздразни хората, които знаят, че това означава, че някой отново е стимулиран, за да може да изпълнява една своя роля на лошия събираш на лоши вземания. Тоест, изпаднал си в нужда, не може да служиш своя кредит на някой и да взима парите. Ето там трябва да има съпричастност към темата за рязко обеднелия народ и към темата за намиране на адекватни мерки и решения. Няколко пъти до момента във възможността ме ги казвам за особеното значимо в това. Да има не само такъв щаб, който се остава за промените в основанието на здравето, те са важни. Но следвате ни икономически и практически препятствия, пред които ще минем и там има нужда от неотделни икономисти, които се явяват в различни телевизионни ефири, а ще има нужда от действащи хора, които да покажат какво да се направи. И не само да покажат, ами да покажат, не помагат. Виждам, че министрите поне за това нещо са щастливи да приемат мнения и подкрепа от всякакъв вид. Но тук обществото също трябва да помага. Съпричастността е съвместен процес,
на всички страни по едно и също време. И тук идва най-големият въпрос за липсата на доверие към всички институции. Най-малкото, защото политиката се е намесила навсякъде и нито един дори добре подготвен администратор не взима смели решения, които да бъдат в полза на хората. Тук трябва да бъде натискан политически елит към тази промяна. Не към към навеждането на усещането, че властта е в ръцете само на един човек. Дали ще е главният прокурор, дали ще е премиера и чак когато техния, най-важното за един политик, техния рейтинг е застрашен, да пресипваме отговорност към друга институция, която само може да дава своите компетентни, в случая институцията на президентството в България и президентството.